миналата година, през 2018-та, гостувахте в Разград с друг спектакъл до година по същото време, пак с участието на Лилия Маравиля. Какво ви завръща сега в този северен град? Този път гостуваме с друга постановка, която се казва Всичко или нищо. Автор е Лиза Шопова и освен Лили участва и Ирини Жамбонас. Тя е част също от нашето национално турне. И пътуваме общо с три постановки. До година по същото време Всичко или нищо и най-новата, с която сме в момента в Варна, всяка година по същото време, която е продължение на до година по същото време. Надявам се, че скоро ще гостуваме в Разград и с нея. Разбираме, че творческия екип реализирал спектакъла всъщност е свързан не само от професионални отношения, но и от приятелство, да го кажем така. О да. Определено има приятелство. Между нас тази пиеса е написана специално за нас тримата. Лиза Шопова е моя сестра, така че просто има освен приятелска и роднинска връзка също. Така че нещата са много обвързани по един или по друг начин. Доколко това помага, пък и доколко пречи? В повечето случаи помага. Значи сте си партнирали в киното, освен сцената. Там пък как тече диалога между актьорите? Има известни разлики между начина на работа в киното и в театъра, но все пак говорим за една и съща професия, така че лично аз не вярвам в някои твърдения, че има театрални актьори и киноактьори. Актьорът трябва да може да прави двете неща. На какво залага и постановката, с която гостувате в Разград, Всичко или нищо, като че ли изкарва на преден план авантюрата, желанието да се спечели бързо на всяка цена? Не бих искал да разказвам за сюжета. Мога да кажа, че това е една непретенциозна и забавна история, която се надявам, че ще забавлява хората. Така ние пътуваме доста с нея и пиесата се приема навсякъде добре. Трябва ли да търсим и послание в нея или публиката е длъжна сама да го открие и да го изнамери? Не, нямаме претенцията да даваме послания, рецепти за живота най-малко. Всеки може да види вътре. Всъщност, различните хора ще видят различни неща. При всяко положение смятам, че е забавна и приятна. Понеже има и весели моменти в нея, но пък и сериозни теми, да почнем от там, доколко близостта между приятелите може да прерасне в нещо по-драматично и важно и доколко пък отвъд приятелството има повече драма, отколкото любов. Тези неща се случват в живота, така че това не е нещо, което да е неочаквано. Просто се случват. Но става дума за любов тук, но основното нещо според мен е приятелството между тези трима души. Да, това не е стандартната история, така наречения любовен триъгълник. Нещата са по-различни, но пак казвам, не искам да разказвам сюжета. А кое е по-дефицитно и с днешна дата в нашето общество? Доброто приятелство или голямата любов? Мисля, че и двете са дефицитни. Приятелството е, така съдейки по себе си, приятелството е нещо, което трудно оцелява в годините. Човек има много познати, но приятелите с годините стават все по-малко. А любовта, тя обикновено идва един път. А сцената начин ли е да се приближим още до приятелството и любовта, да ги направим по-достъпни за хората, по-близки до тях? Не бих казал. Ние по никакъв начин нямаме претенцията да даваме съвети някакви или формули готови. Всеки, който има желание да се замисли, може да открие вътре различни неща наистина.